Първо, здрасти на Калинката, на всички приятели, познати и непознати. Този път реших да направя нещо малко по-различно и да направя коментар на видеото. Не знам колко ще е получило, но все пак да разберем. Понеже аз винаги малко закъснявам, тръгнахме някъде, мисля, че около 10:30 или малко след това. И трябва да сме стигнали до Хотница за около 2 часа някъде, мисля, че беше. Тук сега малко ще забързаме видеото, защото няма нещо интересно. Освен да видим града, че още не се е събудил много. Забравих да спомена, че датата е 17 март, това е неделя. Времето се оказа доста сполучливо за каране. Така, тук сега не трябваше да спирам, но не очаквах, че светофара ще се смени толкова бързо. Май са ги променили нещо, защото и навръщане също доста бързо се смениха. Може би са намалили малко времето за изчакване. Не съм много сигурен, често казвам. Тук се говорим малко не си спомням за какво се говорим, но ево пък за пътя, тук не е той, с който следва, че малко го поправиха и сега доста по-лесно се кара. Всъщност за това тръгнахме да видим как е пътя от за Паскалевец, т.е. но не е много приятен, по-скоро само на хълби, отколкото на изпълнение. Тук да напълним малко водичка. Сега аз не бях я сменил много отдавна, честно казвам. Трябваше да я сменя все пак. Всички се напълнихме. Прясна вода от чешмата на Стамбул. Пак сме на път. Тук сега влизаме в самото село Стамбул. Пресекохме линията. ЖП линията и сега продължаваме. Тук пак ще го забързаме, защото няма нещо кой интересно и сутринта ето само тези 3 души бяха, мисля, че тук в селото. Като цяло селото не е много людно. За жалост, както много други села, не е само това. Тук вдясно сега следва една земеделска корпорация, тук е една, на която дядо Ники се избазика, че им разхожда кучетата, както Геров прави също. Тук срещаме един колега колездач и влизаме в село Русаля. Пак ще превъртим малко, защото няма нещо интересно тук. Продължаваме, тук поне пътя е хубав, което е много добре. Сега отиваме вече към село Хотница, това е спускането към селото. Ето го и ето я табелата. Секата е някъде напред, той вече е стигнал и ни чака. Сега ще видим тук вдясно, ето го на пейките. Той малко се захранва тук с сурови ядки и продължаваме към Хотница. Всъщност ето тук вече сме направо долу в Хотница. Посрещат ни кучета, котки, които малко нахранихме. Тук и мед продават. Тук вляво бяхме седнали на слънчевата маса. И сега спираме, отиваме да видим водопадчето и после се връщаме да хапнем малко.
това всъщност беше реалния робот на водопада. Ето ни и тук, дядо Ник е работи усърдно. И така, тръгваме към Ресен. Между другото имаше много хора. Тук цеката си лафи с Геров, обаче ни казва, че в момента той кара. Сега тук се оглеждаме набързо за трафика, нямаше никой и продължихме. Аз обикновено спирам и тичам с обувките. Хубаво беше, че има много хора. Хората са обикновено следобед явно отиват, защото имаше и много румънци и гърци между другото. Тук вече влизаме в Ресен, което е така доста хубаво. Отляво между другото сега виждам, че има тук слънчеви панели, тях до сега не бях ги виждал, явно са нови. Или аз не съм обръщал внимание. Тук естествено е хляба с голям срок на годност. Яна Ресен. А пък тук от ляво също пък има велопаркинг, което е много добре. Явно има много хора местни, които работят тук. Отгоре, тук цеката ми каза, че има щъркели, аз изобщо не бях ги забелязал. Вече махам мартениците, още не съм. Тоест във видеото не съм, вече ги махнах. Тук пък от дясната страна, всъщност и отляво, винаги има между другото рибари. Явно има доста риба, както каза дядо Ники. Наближаваме съдбовния момент, да видим как е асфалта за село Ресен. И сега ще видим началото. Тук сега като завием отдясно има как се казва, ферма за щрауси, което е това много интересно. Тук където е то не е чимшира, но те ето или са, какво са, не ги знам. Не им разбирам. Така, сега отиваме нататъка и какво виждаме? Нали, пътя до там, т.е. до разхода не е много приятен, но тук е кеф. Тук пътя е асфалтиран, направен е направо супер. Обаче, след това, почти не е бутнат. Имаше няколко кръпки, имаше още две такива места. Ето виждаме тук сега, като влизаме в община Павликени, тук пък е антизаспин. Значи тук просто няма как да заспиш. Тук изобщо не са направили нищо, само наистина беше хвалбата в вестник Борба, явно няма какво да пишат в вестника. Обаче просто, ето, тук не са го бутвали, няма никъде нещо. Даже и отцапано с асфалт няма. Имаше тук там, да кажем, нали, но те мисля, че бяха от миналата година или от по-миналата година. Тук вече влизаме в село Паскалевец, което абсолютно не са го бутвали по никакъв начин. Няма нищо направено. Ама абсолютно нищо. Пак ще забързаме малко. Тук спирахме за вода. Ето и сега ще спрем тук за вода от ляво. Има между другото една много хубава чешма, която обикновено е с много голяма струя. Сега беше по-малка, но то е нормално, може би. Като тук се смени водата, аз не съм я сменял, той каза, че била ледено студена, което му харесваше, аз не опитах даже, защото бяхме изпотени и викам да не хванем някой вирусче. Иначе пише, че водата не била годна за пиене, което няма как да е вярно. И пак сме на пътя, продължаваме. Тук пак почти няма никакъв живот, и тук сега като гледаме този път на среща и се приказваме с дядо Ники миналата година и аз казвам, нали, какъв баир, а той казва какъв хубав път. Да, което и двамата сме прави до някъде, обаче мене повече ме е страх от баира, отколкото че е хубав пътя. Тук е интересно пък табелата как се сложили, баш на баирчето е тук, ето, това е много странно. Явно наистина точно там свършва сигурно землище. Селото не знам. Тук директно се пренасяме в село Дъскот, защото пътя е хубав, но няма нищо интересно, няма какво да се види, няма какво да се направи, има просто ниви от двете страни и абсолютно нищо друго няма, затова направо сме тук.
Цеката беше тръгнал напред, тук ни изпревари, ето къде тук на сянка стои и ни чака, но ние продължаваме, той ще не стигне. Той е бърз. Тук ще попрескачаме малко по пътя, защото пак то няма нищо интересно. Хубавото е, че идват доста чужденци към Хотница, обаче лошото е, че явно ги прекарва през момния сбор, защото най-вероятно там е най-бързия път, най-краткият път, т.е. обаче там пътя е ужасен. Аз съм минал един път с колелото, естествено, но пътя е просто под всякаква критика. Има на места, където сигурно Лада Нива ще се затрудни да мине. Просто, особено ако е валяло, на места все едно черния път е кърпен с асфалт. Тук се опитах да покажа на дядо Ники, че има препятствия на пътя, обаче пък той така умело мина през него. Една дълга дупка. То не е дупка, айде да кажем неравно, само пак за колелото се усеща доста силно. И пак продължаваме тук малко прескачаме. И така, сега наближаваме входа на Павликени. Общо взето това беше, времето беше много хубаво, просто направо беше невероятно. Нямаше почти никакъв вятър, много рядко на моменти, но иначе всичко беше идеално. И тук сега, като завием наляво, от дясната страна е ЦК на БКП или циганския квартал на Байрактар и Павликени. Тук вече отиваме към светофара, където не бях разбрал, че батерията на камерата свършва и сега като гледах после записа разбрах, че свършва точно ето като тръгваме. Та пак струва ми се, че са ги путнали малко светофарите, не знам. Скоро не съм минал тук, обаче не знам, такова чувство останах, което е кой да е добре. Това е всичко, благодаря ви за гледането и надявам се, че ви е харесало. Чао, чао!